Здравейте, аз съм Габинка и дойде време за Clash of Clans. Така. От последния път базата ми е в същото състояние. Само където успях да си апгрейдна е тази секси арчер кула на 8 левел. Сега стана много секси и тези арчерките са с качулки. Може би ги предпочитах без, но самата кула е по-яка така. А междувременно си разчистих камъни и джувачки и така нататък неща. Така, какво има евент? О, Уичерка! Колко тъжно, че я нямам. Да, направо ми се плаче. Защото Уичерката, примерно в Clash Royale, ми е една от любимите карти, а тук още я нямам. Да, и ми е много тъжно. Така, в момента имам два билдера свободни и се чудя какво да правя, защото имам много парички. Добре, ще пусна това да се апгрейдвам. Така, да си изхъба еликсирчето малко, защото не мога друго да използвам вече за еликсира. И ще го използвам само за армия и за такива неща. Докато успея да си апгрейдна таунхаус, защото после ще ми е крайно необходим. И така, както виждате, имам 548 000 голд, което не стига за нищо. Апгрейднах си кенаните и започнах да си апгрейдвам кулите. И нямам и нищо и в трежерито и плача, защото Габинка фалира. Така че трябва да нападам, за да мога да си купувам банички и да си апгрейдвам кулите. Ще нападаме с обикновената армия от арчери, барбериани и гоблинчета. Но ще нападаме за над 2000 голд. Штинче... Този е здрав. Айде не. Не ми харесва. Така, нападаме над 2000 голд задължително. Защото че просто няма смисъл. Трябва ни нещо... Този не е лош, ама довътре до това няма как да стигна. За банички на Габинка. Ако има и за бузичка, няма да откажа. Е, стига да е. Не ми трябва еликсир, трябва ми голд. Този е добър. Този е прекрасен, мините му са отвънка. Голд сториджа му са навънка. Добре, този ще е. За 2000, 203 000, но бива, става. Добре. Добре. Искаме малко гоблинчета, тук арчерки. Така, пускаме и две такива, слагаме барбериенчета да влизат, да грабят. Добре. Перфектно, тея ще ги пускаме и тука. Така. Супер. Айде и тука. Така, супер, супер, супер. О, вече имаме и победа даже. Приказка. Айде тука да влезнат. Така, страхотно, страхотно просто. Какво да кажа? Ограбихме ги до шушка. Дори не си пуснах и такова. Барберенкинга. И там хаоша му взема даже. Екстра. 91% вече. То ще го грабим като такова. Прекрасно. Дори не ми беше целта това, ми беше целта просто да го грабя, но даже и го унищожихме. Е, няма да е на 100% ли да е? Е, сега ми стана тъжно. Ама, нищо. 96% пак е доста задоволително. Да. Найс, найс. И еликсир взехме. Найс. О, добре. Имаме и стар бонус. Прекрасно, прекрасно. Муцка, екстра. Добре, вече имаме толкова парички, че да си пусна една кула още. Едната ми е в процес на апгрейд, така че пускам още една. За крайна необходимост. Така. Друго, какво трябва да си апгрейдна? Air Defense-овете. О, толкова много пари, ще ги събирам цяла вечност. Но да, трябва. Мога ли да си апгрейдна това? Не. Shit. Добре, значи е това мога да го апгрейдна. Обаче ще ми отнеме много време да събера и еликсира и всичко, така че нападаме пак за еликсир, за голд, за каквото дойде.
Вече си изпълнихме първата мисия за голда и си пуснахме кулата. Не, не ставаш, брат. Много си слаб. За банички не ставаш. Може ли такова нещо? Ох, този много апетитно... Има и тъмен еликсир. Затова да пусна ли Барбериан Кинга? Еми, ще го пробваме, защото ми се вижда добър. Вижда ми се окей. Вижда ми се окей, така че ще пробваме да стане и това. Айде от тук да влизат, така нападайте животни! Така, и тук... Ай, това не ми хареса, изобщо не ми хареса. Добре, пускаме и Барб Кинга. О, открихме това, открихме за тъмния еликсир. Айде, влизайте, бързо, гоблини. О, това ми хареса, това беше много добре. Сега ще взема и тъмен еликсир, страхотно. Мутка, прекрасно. Ох, до този еликсир обаче, дали ще стигнем? Малко ме съмнява. Дали ще успеят? Те взеха навънка, а мен ми трябва навътре. Нищо. Взехме тъмния еликсир и съм много щастлива. Барбериан Кинга упорито напада. Екстра. Супер. Супер. Прекрасно. Добре. Да, отива към еликсира. О, страхотно. Супер. Давай. О, арчерите взеха да бият еликсира. О, аз съм щастлива. Няма по-щастлива от мен в момента. Едните бият по еликсира, другите бият по голда. Муцка. Взеха го еликсира. О, аз съм щастлива. За мен това е много успешно нападение. Не знам вие какво ще кажете, обаче, щом успяха да го уберат душушка, значи всичко е прекрасно. Добре, Барбериан Кинга умрят. Те още малко да бият тук, докато не умрат. Айде да вземат още някоя друга стотинка. Това беше. 883 тъмен еликсир. Мед ми капа на сърцето. Страхотно. Въпреки, че взехме малко голд, аз съм доволна от еликсира и от тъмния еликсир. Много съм доволна. Защото трябва ми тъмен еликсир, за да си апгрейдна и точичка. С 15 000, а аз в момента имам само 11 700. Много ми е тъжно. Но да, такъв е живота и ще събирам. Ще продължавам. И да, в следващите епизоди мисля да направя още някакви нападения, обаче да с друга армия, защото вече имам такъв с Барбериан и арчери и са много успешни и най-много нападам с тях. Обаче ме някакси става ми вече като basic, casual routine и трябва малко да променим нещата. Мисля да пробваме и това, като си пуснем да се апгрейдва и точичка. Почваме и с тъмните бараки, защото и там имаме много яки неща. Миньоните и тоя хоговете. Така че имаме много работа. Завършване. И като си апгрейдна и кулите, и оградата ще си апгрейдна. И следва най-весетне таунхала. Великия таунхала да го апгрейднем и него. Въпреки, че имам още доста работа, като air defense-овете, мортарите. И да, трябват ми парички, еликсирче. Да, за съжаление, няма как да се донейтва с пари и еликсир в Clash of Clans. Иначе ще ми е много приятно така по някоя друга стотинка да ми дават някой. И да, това беше от мен за този епизод на Clash of Clans. Дано да ви е харесал. Взех някоя друга стотинка за банички и бузичка. Да нахраним птичката. И да, всички гледахте и бай-бай.